първото видео, което направих за това пътешествие на Network Marketing Pro, далечната 2009, каза Ерик Лори, бях в Истанбул, Турция. И аз съм по средата на Босфора, от едната страна Азия, от другата страна Европа. И ето урока, който споделих този ден и ще го споделя и днес с тебе. Нека да кажем, че от едната страна е Европа, от другата Азия, по средата вода и вие искате да минете от едната страна на другата, но не можете да плувате добре. Това, което трябва да направите е да построите мост или да намерите мост. Мостът е свързан най-вече с изграждането на доверие. За да се срещнат двете страни, трябва мост. Какво правим всеки ден? Ние изграждаме доверие, за да може да се срещнат двете страни. Нека да кажем, че вашата компания е тук, от едната страна, с продуктите и възможността за бизнеса, от другата страна е вашия потенциален кандидат. Как изграждаш връзката между твоята компания и потенциалния кандидат? Ти градиш доверие. Как осъществяваш тая връзка? Чрез изграждане на доверие. Създаването на доверие, на връзка, ако ти знаеш, че човека, с който говориш, наистина иска да направи най-доброто за тебе, това е в главата му, какво е най-добро за теб. Създавате доверие, връзка, показвате на потенциалния кандидат, че ви е грижа за него, да им покажете, че вие имате потенциално добро решение за тях. Изграждаш доверие, изграждаш чрез рапорт, то пак е на български изграждане на доверие, чрез свързване с човека, чрез разговори, чрез добри намерения и след като изградите доверие, тогава може да пренесете вяра. Ако изградиш доверие, ако изградиш доверие към тебе самия, към компанията, към продуктите, доверие в твой потенциален кандидат, тогава ти можеш да пренесеш вяра, трансферираш вяра, да образоваш, да информираш. Тогава, като си изградил доверие, ти можеш да помогнеш на хората да преодолеят своите блокажи и предубеждения и предразсъдъци. Много често без моста, доверието, потенциалният кандидат гледа само водата и вика, тая от вода е студена, изглежда невъзможно да мина от другия край. Ти си много далеч, ти си на другия континент, един е на Азия, другия е на Европа. Друга държава, потенциално аз дори не мога да те видя. Не мога да я видя. Изграждането на доверие е основата. Когато изградиш това доверие, тогава можеш да пренесеш твоята вяра към човека отсреща. Нашата основна работа е да образоваме хората, така че те да разберат това, което предлагаме. Но понякога, за да си извоюваме правото да образоваме хората, ние трябва да изградим доверие. Така че забави за момента. Първо се опитай да изградиш доверие, хората да ти повярват. Рапорт на английски. Задавай въпроси, опитай се да ги опознаеш, да разбереш от какво имат нужда. Изгради този мост на доверие. И после много просто да пренесеш вярата относно продукта, относно компенсационния план, относно компанията, относно мрежовия маркетинг, относно твоя екип, относно това, че е точното време. Така че изграждането на доверие е основата, върху която трябва да стъпиш. И се надявам тази графика да ти е помогнала. Това беше най-първото видео, което направих, но тогава стоях по средата на Босфора, на протока. Това върна спомените ми за най-първия урок, който направих.
Надявам се, че това ще ви помогне и може да го използвате и за вашите обучения. Надявам се, че ви е било забавно и полезно. Запишете си го и го ползвате за вашите обучения и ще се видим утре.